Уважаеми колеги, добър ден отново. Благодаря. Здравейте отново. При нас е господин Митко Димитров, който е втория кандидат за деня, който е допуснат до третата фаза на нашия конкурс, именно изслушване на техните на концепциите на кандидатите. Благодаря отново, че сте с нас. Господин Димитров, заповядайте. Имате 15 минути. Госпожо Жотева, уважаеми членове на Съвета за електронни медии, благодаря ви за възможността да представя пред вас и пред аудиторията, която в този час ни гледа, моята концепция, която е с мотото „Информирани по всяко време“. Нейната цел е да надгради позициите на Българското национално радио като многопрограмен и технологичен лидер, като една културна институция, която има активно присъствие не само в ефира, но и в глобалната мрежа и социалните медии. Тя се базира на три основни стълба, които виждате на слайда. Отговорност, устойчивост и иновации. В ръководството на медията смятам за водещи и следните принципи на работа. Приемственост на добрите практики, екипната и личната отговорност и инициативността, обективността, екипния подход, диалогичност и взаимодействие на всички нива. Лицето на една обществена институция, каквато е Българското национално радио, са неговите национални, регионални програми и музикалните състави. Разглеждайки ги в динамика, е необходимо да поддържаме амбицията за постоянно развитие, усъвършенстване и не на последно място – саморегулацията. Една от водещите национални програми в семейството на БНР е „Хоризонт“. През изминалата година бе потвърдено слушателското доверие към програмата. Стартираха две нови публицистични предавания в съботно-неделния блок, които привлякоха интереси, чийто редакционен подход трябва да бъде запазен, но с ясното правило за спазване на плурализма на мненията във всяко едно от тях. В програмата ще се търси по-голяма динамика чрез по-балансираното съотношение на говор-музика. Добро решение бе централният осведомителен бюлетин да се излъчва отново в 18 часа. Може да се обмисли идеята най-значимите теми от деня да бъдат допълнени с коментари или по-подробна репортажна картина след бюлетина. Бих работил за възстановяването на интегрираните предавания между националните и регионалните програми, които обединяват публиката и интересите на националната и регионалната аудитория. Смятам за необходимо да се разшири присъствието на тематични предавания, засягащи здравеопазването и социалната политика, сигурността и отбраната на страната. Преценявам като непродуктивно и неубедително увеличеното присъствие на новинарските емисии на програма „Хоризонт“ в програмите на регионалните центрове. Подобен подход разбива програмните им схеми и намалява дела на регионалните новини. Достатъчно утвърдената практика в регионалните програми да се излъчват утвърдените четирите осведомителни бюлетина. Може да се потърси по-добър баланс на музикалните жанрове в цялостното музикално звучене на националните и регионалните програми. Освен това, засиленото присъствие на българската музика в ефира ще насърчава промотирането на български музикални таланти. В другата национална програма „Христо Ботев“ смятам за необходимо да се подкрепя линията на засилена извънстудийна дейност и на културните салони. В програмната линия слушателят трябва да намира своя ъгъл, своя интерес към традициите, обичаите, към културното наследство. Програмата трябва да разширява и продуцентските си функции, за да налага позициите си на национален лидер в областта на културата и изкуствата, да дава трибуна на по-широк кръг автори и водещи. Привличането на повече авторитетни личности в програмата би допринесло не само за качеството на съдържанието, но за интереса и за доверието на творческите среди към институцията БНР. Предвид глобализиращия се свят, една желателна стъпка, която може да се развива, е възобновяването на чуждоезиковото програмно съдържание, което произвеждат колегите от Радио България. Там е вложен сериозен, не само интелектуален, но и материален ресурс и има потенциал за бъдеща нова дейност.
Репортажи на колегите от Радио България в другите програми на БНР може да допълват, да дават един друг ъгъл на картината от деня през погледа и отвън на чужденците, които гостуват в нашата страна. Без да губи своя облик, Българското национално радио няма друг избор, освен да се развива и в новите условия на технологичното общество. Интернет е достатъчно предизвикателство за търсене на такива нови възможности. За да се осъвремени в технологичен аспект, създаването на програмно съдържание следва да се работи упорито в две посоки. Дигитализиране на съдържанието, с което разполага БНР, и доразвиване на дигиталното разпространение на програмите и на части от тях чрез подкаста, стрим каналите и други, за да можем да достигнем и до този слоган, който виждате. В това направление бих казал, че е поставено добро начало, в което трябва да се търси приемственост и обновяване. Вниманието към регионалните радиостанции трябва да е насочено по-скоро към надграждането на позициите на регионални информационни лидери, като събитийни центрове и културни средища. Необходим е по-добър баланс и синхрон на програмите в производството на регионалните и националните новини. Дефицит за обществената медия продължава да бъде разследващата журналистика. Наред с мерките за програмно и технологично развитие на БНР ще се търсят възможности за допълнително стимулиране и професионално и кариерно развитие на журналистите. В тази посока определено считам, че можем много повече. COVID-пандемията обективно затруднява по-мащабната концертна дейност на музикалните състави. Това обаче не изключва усилията по изготвянето на атрактивни програми и различни инициативи. Ресурсът, с който радиото разполага, освен за музикални класации, може да бъде използван за организирането на голям авторитетен музикален фестивал за българска музика. Той може да се превърне в емблема не само на БНР, но и на съвременната българска музика. В тази посока трябва да се съберат интересите и вижданията на музикалните състави, на музикалните редактори, на продуцентските къщи, дружествата за колективни права, въобще на най-широк кръг творци в областта на българската музика за изработването на статут на този фестивал, чието начало смятам да поставя през следващата календарна година. Независимо от финансовите ограничения, ръководството на радиото трябва да поддържа като приоритет техническото и технологичното обновяване на студийната техника, софтуера за управление на програмите. Факт е, че БНР силно изостана в тази област през последните години. Ясно е, че смесената форма на финансиране към този момент, чрез трансфери от държавния бюджет и собствени приходи, се запазва. Има още резерви за привличането на средства чрез реклама и спонсорства. Политиката на радиото от пасивна трябва да премине към активна, като се разработи рекламна стратегия и се прецени аргументирано нишата на обществените медии и се преразгледа ценовата политика. Особен акцент в финансовото управление на радиото ще бъдат по-ефективното разработване на възможностите именно за допълнителни приходи от рекламата и спонсорствата, както вече казах, увеличаването на обема на издателската дейност, участието в национални европейски програми и проекти, услугите във външната звукозаписна дейност, активното използване на студийните комплекси на радиото. Отчитам като добра идея въвеждането на системата за индивидуално оценяване на служителите в БНР. Проблем обаче остава постигането на консенсус между ръководството и служителите, който считам, че е породен от недостатъчна яснота и конкретност. В критериите и намеренията трябва да се поддържа непрекъснат диалог не само с синдикатите, но и с творческите съюзи и ред колегиите. Те трябва да бъдат равноправни партньори, а в европейската практика се използват и повече категории, а не цифрови оценки за приноса на всеки, което виждаме, че създава определен дискомфорт. Може да се отчете като положителна стъпка и включването на хонорарите към трудовото възнаграждение. С годините това беше практика и често за една и съща работа се получаваше и заплата, и хонорар, и бе многократно посочвано и в докладите на Сметната палата. Друг е въпросът за обосновката и реализацията на този преход, който засяга индивидуалната мотивация и стимулирането на всеки журналист и служител в БНР. Смятам, че е наложително да се извърши анализ на общото финансово състояние с оценка на рисковете, за разработване на средносрочен финансов план, който да гарантира текущата издръжка, изпълнението на основните обществени функции на медията, както и възможностите за развитие в един по-дългосрочен план.
Необходима е според мен и дългосрочна стратегия за развитието на БНР като обществена медия. А административната структура според мен трябва да бъде улекотена. Очевидна е необходимостта от един детайлен преглед на функциите и ефикасността на административните звена, като се премахнат тези с дублиращи функции. Необходимо е да се ускори дигитализацията на архивите на Златния фонд. Радиото притежава и безценен административен архив и неговото място не е в частна фирма, неговото място е в БНР или в Държавния архив. Важни и своевременни решения ще търся в следните проблемни области. Кадровия дефицит. Необходимо е да се създават собствени кадри. Има прекъснатост в приемствеността между поколенията. Нужни са усилия за подготовка и на кадри, които да изпълняват ръководни функции. Структурните решения ще бъдат мотивирани само с административна и програмна необходимост. Спад на аудиторията. Възстановяване на системните социологически проучвания на националната и регионална аудитория, за да е ясно какво искат да слушат слушателите. Недостатъчно обновление на програмните модули, на жанровото разнообразие, неравномерното натоварване на хората и екипите. Развитие на собствената идентичност и разпознаваемост на регионалните и националните програми. Около утвърдените имена да се създава школа за висококачествена персонифицирана журналистика с високи езикови стандарти. Необходимо е да се търсят и нови стимули за мотивация на колегите. Уважаеми членове на СЕМ, ще завърша с това, че ако диалогът е пътят към съгласието и успеха на всеки работещ екип, то убеждаващата комуникация с властта и структурите на гражданското общество, с колегията, е отворената врата за изграждане и разбиране и справедлива оценка на мисията на обществените медии и тяхната перспектива. Информирани по всяко време. Това е слоганът на диалога вътре в медията и извън нея. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз. Сега госпожа Георгиева задава първо въпрос и заповядайте. Благодаря. Ще започна шеговито, като направя една препратка към вашия Facebook профил и уточним адреса на Съвета за електронни медии, който не се намира в Ловеч и той не е част от мека стая за остри случаи в психиатрията. Надявам се, че имате... Извинявайте, но това не е мой Facebook профил. Може мога да, да ви го покажа. Грешката, да. В тази връзка бих искала да ви попитам от няколкото изслушване, на които вие сте участвали, какво променихте в мисленето си и в идеята, която споделяте във вашата концепция? Какво е израстването и какви са промените? Благодаря за въпроса. Още веднъж искам да кажа, че това отсъства от моя профил и може би някой нещо е направил, но нямам такива думи, които вие казахте. И не бих си позволил да напиша такова нещо. Мисля, че през този период всички и аз като кандидат имахме възможност да израснем и да наново да преценим какви биха били обществените функции на медията, как трябва да бъде, да не се подхожда единствено с критика, да се подхожда към градивност, да градим мостове, а не да ги рушим. Приемам уводната ви част за извинение. Пропуснали сте, може би, във вашата автобиография да напишете, че сте част от управителното тяло на една неправителствена организация. Точно така, още от 2016 година, заедно с колеги от радиото, създадохме Алтернативно сдружение за електронни медии. В този смисъл, може би се прокрадва и въпрос. Вие искате да бъдете член на Съвета за електронни медии или генерален директор на Българско национално радио? Аз мисля, че се явявам на конкурс за генерален директор на Българското национално радио. Това е сдружение, което е създадено с колеги журналисти, за да бъде активно в... като гражданско общество по различни медийни теми. В този смисъл, отново във Фейсбук, според статус, е време за оставка в СЕМ и този орган се е превърнал в коронавирус на българските медии. Вие днес притеснявате ли се да бъдете в пика на коронавирус, ако според вас Съвета за електронни медии
е коронавируса на... Видно е, че не се притеснявам. Вижте, вие знаете, че аз съм бил винаги човек с позиция. И винаги съм се интересувал от това какво се случва в медийната среда. Когато съм счел нещо за необходимо да критикувам, аз съм критикувал. Когато съм счел нещо, че трябва да бъде похвалено, съм го хвалил. Такъв ще бъда и в работата си, независимо каква бъде тя. Добре, благодаря ви. Сега да минем към за мен повърхностния анализ, който сте направили на последните 4 години от управлението на няколко генерални директора в БНР. За вас административната структура има нужда да бъде олекотена и бих искала да развиете тази ваша теза. Има звена, които са с дублиращи функции. Ще ви дам пример с звено, което е като икономическа дирекция и звено като финансова дирекция. Според мен тези две структури трябва да бъдат слети и да се влеят в една, както е било в миналите години назад. В структурата, която сте представили като част от концепцията, има една позиция, наречена изпълнителен директор. Кое е името, което ще посочите за тази позиция? Сега конкретно име не бих желал да посочвам. Но имате като... такова? Да. Благодаря, нямам повече въпроси. Аз също благодаря. Госпожо Еленова, заповядайте. Благодаря, госпожо Жотева. Господин Митров, благодаря за участието в конкурса, за концепцията. Моите въпроси са базисни, които задавам към кандидатите. Моля ви за още малко гаранции относно вашите намерения, които представяте днес пред нас. Във връзка с финансовата ви политика бих искала малко повече подробности, за да може да бъде, се развива системата нормално, за да може да се гарантира тази стабилност. Говорите в концепцията за допълнителни приходи. Каква е вашата готовност да ги задействате? Кога могат да се видят резултати според вас? Допълнителни приходи биха дошли в сметките на БНР именно чрез увеличаването на рекламната дейност, преразглеждането на ценовата политика, която в момента е на, според мен, на завишени нива. По-активното участие в тези европейски проекти също би привлякло допълнителни средства, за да могат да бъдат раздавани след това като допълнително материално стимулиране. Това може да се случи още от началото на следващата календарна година. 54 милиона, какъвто е за сега бюджетът на радиото, чрез него се постигат заложените цели и биха могли да се реализират и намеренията за техническо и технологично развитие, тъй като радиото в това отношение изостана. Не на последно място, тези допълнителни стимули, които мисля, че следва да се намери начинът колегите да получават. Трябва своевременно в рамките на месец да се види кое е неработещото в момента при въвеждането на оценките за атестации, то да се коригира, ако пък въобще не върви, да бъде отменено и да се въведе нова система за оценяване. Но като цяло, ако засилим рекламната дейност, за да има приходи от типа на 2-3 милиона, каквото се е случвало в предишни години, мисля, че тези средства също могат да бъдат раздавани под формата на допълнително материално стимулиране. Добре, замислих се, защото това беше следващият ми въпрос. Вие казвате, че отчитате като положително това усъвършенстване на новата система от началото на 2001 година. Обаче в същото време казахте, че няма възможност за стимулиране. Исках да разбера, вие ще надградите тази система. Следва да се надградите, тъй като те са премахнати. В тази посока? Те са премахнати хонорарите и колегите няма как да получават за допълнителна дейност.
допълнителни средства. Затова тази система следва да бъде надградена и да се знае, ако някой извърши наистина нещо извън своите задължения по длъжностна характеристика, какво финансово отражение в края на месеца неговия ръководител ще предложи да бъде изплатено. Казвате засилване на коментарната част в програмата на фона на дефицит в човешките ресурси. Как го виждате това като процес? Аз мисля, че няма дефицит на ресурси в журналистическата част на Националното радио и след вечерния осведомителен бюлетин в 18 часа, който продължава 15-20 минути, спокойно може да се въведе една коментарна част на най-важното от деня, което да бъде коментирано със съответния специалист. Но не мисля наистина, че има дефицит на журналисти в радиото. Относно музикалните състави, към които имате и вие специално отношение и в концепцията ви това се вижда, там как ще търсите и как ще намерите баланса, особено на фона на здравната криза, в която се намирам? Аз съм казвал винаги, че на първо място мой приоритет ще бъдат освен програмите и музикалните състави. COVID-пандемията затруднява тяхното излизане на големи сцени, но се надявам, че заедно с колегите от съставите ще успеем да реализираме различни инициативи, да могат по малките населени места в страната да правят свои концерти, да имат свои участия. Този музикален фестивал, който съм заложил да реализирам, ако бъда избран за генерален директор, да се превърне в емблема на БНР, то ще бъде с активното участие на музикалните състави. Добре, следващия ми въпрос – цифровизация, дигитализация, за която вие говорите. Това ще е добре, но как ще запазите баланса с линейната медийна услуга? Баланс трябва да се направи, но не трябва да изоставаме. През последните 4-5 години радиото изостана и в цифровизацията, и в дигитализацията. Все още Златният фонд не е дигитализиран, а трябваше да се случи още преди 2-3 години. Радиото наистина разполага с невероятен архив и ако ние го пуснем под формата на различни подкасти, най-интересното, което се е случвало през годините много назад, част от историята, то това ще е в полза само на обществото да чуе част от този звуков архив. Отделно още веднъж искам да кажа за административния архив, който трябва да бъде върнат в радиото. Да не се съхранява извън радиото, да не се съхранява от частна фирма. Има правила, които предполагат той да бъде и в държавния архив, но трябва да се намери пространство, място, административният архив да бъде част от фонда на БНР. Има последен въпрос е как ще гарантирате свободата на медията на фона на кризата от преди 2 години и така също как виждате процеса, който да регулира фалшивите новини, да регулира пропагандата, процеси, които знаем, че се проявяват в обществените медии? Именно чрез редакционните екипи и журналистите на тях разчитам борбата срещу фалшивите новини. Това, което излиза в радиото, от ефира на радиото, да е проверена информация, да е достоверна и да информираме своевременно обществото за най-важното, което се случва в държавата и по света. Всички се борим за свободата на словото. БНР е една от най-свободните медии. Когато няма намеса от ръководството на радиото по определени теми, за определени гости. Това е в прерогативите на ред колегията, на колегите, които продуцират съответното предаване, които са редактори на конкретното предаване. Добре, благодаря господин Димитров. Госпожо Жотева, аз нямам повече въпроси за момента. Благодаря. Еленова. Госпожо Мочилова, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Господин Димитров, това е петото ви участие на този конкурс.
Извинете ме за човешкото любопитство, но как да си обясним това упорство, последователност, неотстъпчивост към фикс идея, към план за личностно израстване, към някаква фиксация или твърдо решение за пост, за който се считате подходящ? Разкажете ми повече за себе си. Вижте, аз съм последователен в своите действия и на всички конкурси, които съм се явявал тук в Съвета за електронни медии, аз съм се явявал с различни идеи, с каузи. Каузата в случая е Българското национално радио. Как то да продължи да се развива в положителен план? Как може да бъде надграждано всичко постигнато? Виждате, че аз не съм донесъл със себе си една торба с лъжи, които да седна тук и да ви омайвам и да ви говоря популистки. Мисля, че ръководителят на радиото трябва да седне пред вас, без маска, без грим, да ви каже какви са неговите идеи, неговите намерения, ако бъде избран за генерален директор. Кои са, ще ги не използвам този, може би, малко агресивен епитет, недоексплоатираните ресурси в радиото? Онези ценни съкровища в старата къща, които биха могли да бъдат извлечени дивиденти и материални такива в това число? Когато предложиш на колегите наистина да работят с хъс, с желание да се организират извън студийни предавания в различни райони на страната, има много теми, които могат да бъдат разисквани, да бъдат решавани проблемите на хората. Когато изпълняваме наистина обществената функция, обществената мисия на БНР и когато мотивираш правилно тези хора, мисля, че успехът ще бъде и за двете страни. Работите с наследен управителен съвет. Някакви проблеми там съзирате ли? Не съзирам никакви проблеми. Управителният съвет е предложен от предишен генерален директор. Той следва да изпълни своя мандат и който и да бъде избран за ръководител на БНР ще работи с тези колеги, надявам се, градивно и положително. Когато идеите са добри, не виждам пречка управителният съвет да гласува идеите на генералния директор и те да влязат в сила, да бъдат реализирани. Ако греша, поправете ме, но ми се стори, че видях в концепцията ви така призив и очакване за поощряване на корпоративното самосъзнание на служителите в БНР. Като корпорация ли ще управлявате най-старата медия? Ще управлявам с намеренията за ясно финансови отчети, които се правят. Всичко да бъде ясно къде се разходват финансите на българския данъкоплатец и с ясното съзнание, че във всеки един момент колегите могат да бъдат недоволни от някои нововъведения. Тоест диалогът ще бъде основна форма. Добре. Така по линия челния опит на регионалните пунктове в Варна и Благоевград, които допринасят към бюджета на радиото, виждате ли начин, имате ли някакъв личен модел, лична визия за това как биха могли другите центрове да са полезни? Аз съм на мнение, че трябва да има по-голяма оперативна самостоятелност при ръководенето на регионалните програми. Какво имам предвид? Когато има повече приходи, например, в Радио Варна, ръководството на Радио Варна да има възможността от тези приходи само да разпредели допълнителното материално стимулиране. Така трябва да бъде и в останалите регионални центрове. По-голяма оперативна самостоятелност. Пишете, че отчитате като добра идея въвеждането на система за индивидуално оценяване на служителите. Как чрез атестация ли ще става това? Каква е формулата? Тя е въведена, доколкото разбирам, атестациите са заложени да се правят на 3 месеца. Въпросът е как... Ще продължите тази практика или? Тя е добра практика, но доколкото разбирам, създава определен смут. Трябва да се разбере защо. Къде има ли някъде грешка, ако има да бъде поправена и да се продължи напред. Вие си спомняте онова време в радиото, защото бяхте част от него, когато в
индустрията, в средите на медийните среди, за нравите в БНТ така се говореше с... имаха репутацията на крамоли, на междуличностни неразбори, на недотам толерантност и колегиалност в средите на работещите в радиото. В момента нещата стоят май по-добре. Вие на какво мнение сте? Как ще опазите този деликатен баланс сред ни толкова хора с специфичен профил, бих казала, и професионален, и човешки? Тази енергия, която притежават колегите от радиото и всяко едно ръководство би трябвало да има, трябва да бъде градивна. И когато има ясни цели, как могат да бъдат постигнати, когато има диалог не само с синдикатите, отново казвам, диалога трябва да бъде и сред колегиите и творческите съюзи, всичко може да върви по-гладко и нововведенията да се направят безпроблемно. Тоест, това надзъртане не в канчето на другия, в хонорарния му лист, в фиша му за заплата, как не ще бива. Се преодолее? Тоест... Няма как да се преодолее, той е до личност на... как го усещат, до личен манталитет на всеки един. Добре. Така. Бих искала да ви попитам за Златния фонд, моята любима тема. Как ще ускорите дигитализацията? И освен, че споменахте, че би могло чрез подкастове и други модерни дигитални форми той да стане по-достъпен. Имате ли други идеи? Чрез закупуване на необходимата техника, която трябва да бъде внедрена и колегите да започнат да работят на нея, дигитализацията ще се осъществи в рамките на 2-3 години. Ако няма свободен човешки ресурс, ще трябва да бъдат наети хора, които това нещо да го правят. Спадът на интереса и поколенческия проблем, как ще привлечете младата аудитория? Младата аудитория са атрактивни предавания, които трябва да бъдат в националната програма, чрез новите платформи, които да позволят не само сайта да виждаш на своя смартфон, а всички подкасти и когато искаш да чуеш определено предаване, да влезеш чрез мобилния си телефон и да го направиш. Малко повече разкажете за културните салони и програма Христо Ботев. Как си ги представяте? Представям си ги ежеседмични. Радиото има капацитета това нещо да го прави. Има и голямо фоайе. Част от културните салони могат да бъдат реализирани именно в старата къща. Има професионалисти, които работят в програма Христо Ботев. Когато привлечем и външни автори, това само ще издигне имиджа на програмата, за да бъдат реализирани културните салони. Като преодолеем, надявам се, в по-скоро време COVID-пандемията, тези салони могат да бъдат да се тръгне с тях и страната. В предизборна ситуация сме за пореден път. Попитах и предишния кандидат преди вас. Как ще съблюдавате да не се размива програмното съдържание и платеното предизборно такова? Тук ще разчитам определено на професионализма на колегите в програмите. Знаете, че се създават специални щабове, в които влизат ред колегите, водещите, редакторите и продуцентите. Ще разчитам особено на тях. Добре ли се отразява, коректно ли се отразява COVID-темата според вас? Според моето мнение, COVID-темата се отразява добре, но има определени залитания, на които следва да бъде обърнато внимание. То залитание е в областта на това, че се дава ефир на хора, които не са доказани в своята експертна област като медици. А това би създало хаос. Смятате, че това е само медицински, а не хуманен, не общо човешки, не политически, дори и не социален проблем? Не, той е точно такъв, но трябва да се подбират хората, които да говорят по определената тема. Тоест те да бъдат само медицински и грамотни. Експертизата ми да бъде само в сферата на медицината, така ли? Ако говорим за COVID-пандемията, да. Тъй като един лекар може да каже какво следва да се прави, как може да се лекува. Една пандемия винаги дава по-широко отражение.
върху начина на живот на социума. Съгласен съм с вас. Затова зависи от темата. Нали? Може да бъде поканен и психолог, за да разясни децата, когато останат вкъщи, как това влияе на тяхната психика, когато по цял ден са на компютъра, за да учат. Добре, благодаря ви. Нямам повече въпроси. Аз също. Госпожо Владимирова, заповядайте. Благодаря, господин Димитров. Оценявам участието на всички кандидати в тази процедура. В случай, че вие бъдете избран за генерален директор, ако и когато това се случи и вие се наложи да участвате в промяна на закона за радио и телевизия, нещо, което така или иначе е на дневен ред, просто има други събития, които го изместват и това е разбираемо. Кое е онова, което бихте отстоявали и което смятате, че трябва да бъде променено в закона? Много неща трябва да бъдат променени в закона за радиото и телевизията и за съжаление това зависи от законодателите, които го правят. Но идеите, които аз бих дал, са свързани с да бъде разширена функцията на обществената медия като мисия в ЗРТ. По-ясно да бъде определена тя. Не на последно място мандатите на управителните съвети и на генералния директор да съвпадат, да са по едно и също време. И ако някой генерален директор бъде освободен, то с него да си отива и управителния съвет, за да може следващия да покани хора, с които би работил. Възможно е да се помисли и за ръководните екипи в БНР и БНТ, когато влиза нов генерален директор, каква е формулата, какъв е начина той да предложи нови ръководители на определени структури. Това ли е? Да. Благодаря ви, нямам повече въпроси. Благодаря, госпожо. Имате ли зелен сертификат? Имам, госпожо Жотева. Имате ли, участвате ли във фирми? Не. Води ли се срещу вас следствие? Не. Дела? Не. Добре. Ако всички говорим за защита на работата на журналистите и на това те да се чувстват свободни да извършват своята дейност, независимо къде са те, кои закони и как бихте променили това да е възможно да се случи? Може би би следвало да има текст в закона за радиото и телевизията. Но както аз, така и всички колеги от управителното тяло на радиото ще защитаваме колегите да работят спокойно и да изпълняват своите функции и задачи, без да имат притесненията, че някой може да поиска тяхното отстраняване. И тук продължавам въпроса на госпожа Владимирова. Ако бъдете избран за генерален директор, започвате да участвате в много работни групи за промяна на законодателството, което виждам във вашата концепция също, че така този въпрос не е особено добре засегнат, затова ви питам в частта му за СЕМ, какво бихте променили? Може би няма да е редно аз да предлагам промяна в частта му в СЕМ. Аз ще дискутирам за нещата, които касаят обществените медии. Благодаря. Нямам повече въпроси. Колеги, има един въпрос от Националното радио и то е на госпожа Десислава Семковска, която пита отново за Радио България. Дали сте запознати отблизо с дейността на Радио България, особено в последните месеци? И какви са вижданията за бъдещето му развитие, предвид липсата на кадри в определени редакции и трудността да бъдат привлечени такива заради ниското заплащане? Благодаря. Бих предложил материалите, които колегите от Радио България осъществяват, да бъдат пускани и в ефирните програми. Аз вече казах, че там колегите влагат сериозен материален
и интелектуален продукт, който е ценен не само за БНР, но и за слушателите. Трябва да достига до повече аудитория. Хубаво е, че в момента на сайта на Българското национално радио има линкове, където всеки може на съответния език да влезе и да види какви са актуалните новини за деня. Благодаря. Не виждам повече въпроси от колегите от БНР. Нашите също приключиха. Аз също ви благодаря за участието, за документите, които сте предоставили. Благодаря ви.